Нашата цел не е да ви взимаме вашите пари. Нашата цел е да ви направим по-печеливши, като приложим най-работещите методи и стратегии, както във вашата OnlyFans страница, така и в целия ви маркетинг подход. Тъй като вече толкова много години работя с най-различни модели, на различни нива и с различни доходи, съм стигнал до следното заключение. В повечето случаи моделите, които са между топ 5% и топ 10%, обикновено са тези, които най-много търсят нашата помощ, защото усещат най-голяма нужда да надградят. Ние, разбира се, помогнахме на много такива жени, но очудващото е, че моделите, които са в топ 1% и надолу, са тези, които остават в заблудата, че са стигнали максимума. И тяхното самочувствие им пречи да осъзнаят, че всъщност са далеч от своя максимален капацитет за доходи в OnlyFans. Трябва да знаете, че колкото и да изкарате в OnlyFans, колкото и усилия да полагате, никога няма да бъдете по-ефективни от цял екип хора, обучени и тренирани да извличат максимума от всяка ситуация. Последните няколко месеца получаваме все повече запитвания от българки, които искат да започнат OnlyFans, но не знаят английски език. Ние работиме с украинки, унгарки и испанки, които също не говорят английски, но това не им пречи да печелят с наша помощ. Моят опит не само като маркетинг експерт, но и като OnlyFans менеджер ми позволява да виждам безбройните грешки, които моделите правят, без дори да ги осъзнават. Затова създадах нашия екип, за да можете да пробвате и да изпитате нашите подходи, да видите своите грешки и, разбира се, да изкарате повече пари от OnlyFans. По последни данни от НАП за 2024 година, моделите, регистрирани в OnlyFans в България, бяха малко над 1200. Сега предполагам, че са повече. Така че ако ти си една от тях, просто се свържи с мен и нека заедно разгърнем твоя потенциал. Очаквам те!